което си е доста сериозна цифра. Най-много изстрели към противниковата врата се нуждае Царство Село, за да стигне до един гол. Марин Петков се центрира към наказателното поле. Димитър Костадинов. Пас на Димитър Костадинов. Успоредно на голинията беше подаването. А Левски открива резултата. В 43-та минута сините излизат напред. Билал Бари пък е човека, който дава аванс на Левски след хубавата асистенция от страна на Димитър Костадинов.